Едно. Да. Иван Дъгаров, квалификация за Варна Троудал, 19-1 А плюс Б. Пост 20 кг. 20 кг тежест. 20 кг тежест. 60 кг. Готов ли си, Иван? Пет. Три. Ая. Тяга. Хенк. Пълен склад. Фащай! Паща, Иван! Аре, момче, давай! Тише! Не бързи да спаваш лост. Тише, не се държи много възда. Паща, Иван! Едно, 42, фаща, Иван! Давай! Айде! Давай! Бързо! Айде последно, айде! Айде! Така! 2-10! Две и десет. Браво. Ус. Айде, айде, супер си. Изправи си, Иван. Две и пересе. Три минути, Иван. И имаш време. Изправи се малко, мани ги тия връзки. И сега да и да нагласиш трена в дрова. На 30. Ще отпееш ти 30 секунди. Да. Само спръв пред. 3.20, айде сядай. 3.20, сядай. Четири. Дай му окей. 3.35. 3.50. 10 секунди, Иван. 5, 4, 3, 2, 1. Давай! Тише, тише, тише.
Дръж така, Иван. Дръж темпото! Давай, Иван! Айде, Иван, 3 секунди, давай! Добре, супер силът ти си тези.